32-то издание на Пирин Фолк Сандански 2024. Конкурс за авторска песен. За второто изпълнение ще видим на сцената участник от Чипровци, област Монтана. Той има зад гърба си 3 авторски албума, а в момента подготвя 4-ти. Първата си награда от фолклорен фестивал получил през 1971 година. Днес ще ни изпее бохемска песен по музика и текст на Никола Ваклинов и аранжимент на Иван Йосифов. За да чуем това изпълнение, нека посрещнем подобаващо Сашо Александров. Приятели, дойде ли час да си тръгна с Богом от вас, да си тръгна завинаги. Не тъжете, а свирете